обратната позиция, когато ние сме с по-късите оръжия. Щит и една бойна брада за една ръка. Ако левете с копие, моята цел е да редуцирам дистанцията, така че да имам възможност да го ударя. А не бъде цял да ме напада от разстояние и да спазва дистанция, за да не ми дава възможност да се следва до бежа. Готови? Реших да си изпусна щита, е така от технически съображения, за да си да използвам ръката да му хвана копката. Така. Ако колегата е съгласен, ще направим още едно нещо. Идеята на копието, понеже е леко оръжие, не е тежко като дългата брада, толкова тежко. По-агресивно да се опита да мушка. Като едновременно нещо много важно във всяко бойно действие, бързината. Бързината и издръжливостта. Без тях сме загубени. И това е нещо, което постоянно се тренира и се развива. Можем още да направим малко нещо. Както моят колега ти каже, ти дома сме лежи в по-малици.